Кога за последен път яде хляб, който някой е изпекал за теб със собствените си ръце? Не от фурна, не от супермаркет, от нечия кухня, от нечия грижа. Такъв хляб има различен вкус, но има още нещо. Нещо, което не усещаш веднага. Такъв хляб не се втвърдява с дни, лежи на масата и чака. Можеш да се върнеш при него на следващия ден и след още няколко дни. Не пита защо толкова дълго. Ами ако целият смисъл на тяло Христово започва точно тук, при този хляб на твоята маса, хвален Исус, мир и добро, аз съм отец Кшиштоф, капуцин, живея в долината Штанцертал, високо в Алпите в Австрия. Всяка седмица от петък към събота споделям с вас моите предложения за духовното размишление. Днес или тази неделя ще е тяло Христово и искам да ви разкажа нещо за хляба и за кръвта. Откакто съм тук в Тирол, в тази долина, много от хората са ми давали хляб. Домашен, изпечен в къщи. Някой е донасял питка след литургията, някой я оставял пред вратата на енорийския дом, понякога с бележка, понякога без дума. Всеки път бях развълнуван, защото знам колко струва такъв хляб. Не парите, времето. Ръцете, които са го правили, решението да станеш рано сутринта и да изпечеш нещо за някой друг. И винаги забелязах едно и също. Такъв хляб лежи на масата с дни и е добър. Можеш да го режеш на първия ден и след няколко дни също. Не трябва да бързаш. Не се втвърдява. Не се разваля. Чака. Това е нещо, което е много просто. Но когато мисля за Евхаристията, за това, което се случва при олтаря всяка неделя, всеки ден, когато я служим, мисля точно за това. Той е там и чака. Във всяка църква, във всякия параклис, в табернакула, или както в България казваме дарохранителница, не се втвърдява, когато дълго не идваш. Не е по-малко истинен след твоята тежка седмица. Не пита, защо толкова дълго? В него няма умора, в него няма край. Вашият хляб има това свойство, защото го печете с добри съставки, с търпение, с ръце, които знаят какво правят. Този хляб има това свойство, защото зад него стои някой, който не познава умората, който не познава края. Искам да ви кажа днес нещо, което може да изглежда прекалено просто, но точно защото е просто, е дълбоко. Исус не ни е оставил теология, не е оставил книги, не е оставил филозофска система. Не е казал, ето моите учения, изучавайте ги и живейте според тях. Казал е нещо друго. Казал е, ето аз самият, в знака на хляба, в това, от което се нуждаете всеки ден.
не в идея, не в абстракция, в хляба. Това е най-простото и съвършеното, най-дълбокото изречение на неговия живот. Аз съм това, от което живеете. Помислете за момент какво би означавало, ако някой от великите филозофи ви каже в края на живота си: оставям ви моята книга, моите мисли, моите идеи. Можете да ги четете, можете да ги изучавате, но това не е същото като човек. Книгата може да се затвори, идеята може да не се разбере, филозофската система може да се отхвърли, а хлябът не отхвърля никой. Вземаш го в ръцете си, ядеш, живееш. Исус е избрал точно това. Не нещо, което ще четете, нещо, което ще ядете, себе си, в образа на най-обикновеното. Днешният празник има две имена – тяло Христово и кръвта Христова. Корпус et sanguis Christi. Тяло и кръв. Не можеш да ги разделиш. Кръвта, за която говорим при олтара, не е абстрактна кръв. Това е пролята кръв на кръста, конкретно, исторически, веднъж и завинаги. Исус не е умрял от болест, не е умрял от старост. Неговата кръв беше пролята заради нас. Това е сърцевината на цялата вяра. Не чувство, не символ. Факт, който е променил всичко. И точно тази кръв, същата, пролята на Голгота, Исус ни е оставил в чашата. При всяка литургия, при всеки олтар, казва: помнете какво е струвало. Помнете, че това не беше евтина любов, че зад вашето спасение стои цена и че аз платих тази цена. Хлябът храни, кръвта спасява, хлябът дава сила за всеки ден, кръвта дава вечен живот. Това не са две различни неща. Това е един Исус, даден ни изцяло. Не наполовина, не частично, изцяло. В България хората знаят какво означава хлябът. Тук той не е просто храна. Той е част от културата, част от празниците, част от дома. Когато влизате в чужд дом и на масата има хляб, усещате нещо. Топлина, гостоприемство, покана. Никой не трябва да ви го обяснява. То е у вас, в ръцете ви, в паметта ви. И точно за това Исус е избрал хляба, защото това е знак, който разбирате не с главата, а с тялото. Не трябва да си богослов, за да знаеш, че хлябът е за живота. Всяко дете го знае. Всеки стар човек го знае. Всеки, който някога е бил гладен, го знае. Съвсем скоро, или в тази неделя, или може още утре, на литургията, ще отидете към олтара. Ще вземете в ръката си нещо малко. Малко бяло, кръгло парченце, нищо особено на вид. И точно тогава помислете за хляба на вашата маса. За това, че винаги е можело да се върнете при него. Че никога не е било твърде късно да го вземете.
че е чакал, без оплаквания, без въпроси. Помислете и за тази цена. За това, че за това малко бяло парченце стои нещо, което е струвало всичко. Пролятата кръв, отдаден живот, любов, която не се е отдръпнала пред нищо. Не е твърде късно, дори ако е минало много време, дори ако дълго не сте идвали, дори ако чувствате, че не заслужавате. Хлябът не пита за заслуги. Той е за гладните. А Исус е избрал точно този знак, за да знаете, че е за вас. Винаги. Без изключение. Тяло Христово е за това да излезем от църквата на улицата с процесия, с знамена, с тамян и да покажем на света нещо много просто. Той е тук. Не само в църквата, не само при олтара, в това, което живее, в това, което е всекидневно, в хляба, в вас, които сте го приели, в вас, заради които беше пролята тази кръв. Това не е абстракция. Това е реалност. Толкова реална, колкото питката хляб на вашата маса. Толкова реална, колкото кръвта, която тече в вашите вени. Амин.